обичате, може и да стане. Вижте глупости. Сега ще обадим на полицията и ще видите. Момчето е легнало на вашето вързано, все едно умряло. И момичето го снима точно пред руския център. Аз съм в руския център на Шипка 34. Ако може да пратите полиция, защото аз... Да. Защо е легнал, не знаете ли? Защо е легнал? А вие защо мислите, че е легнал? Да не е умрял. Защо я удряхте ръката? Защо я удряхте? Аз ви снимах. Да. И вие сте тук. Да, аз съм тук. Заповядайте. Защо никой не е удря, Но аз ви видях. Видяли? Да, аз видях ви. Видях, да, добре. Някакъв проблем ли има да седим тук? Да седите, не. Да седите, не. А но защо да не сте такива глупости? Това е глупост според вас. Да, според вас. Да. Така ли? Аз не мисля, че е глупост. Така ли? А кой го направи това нещо? Моля ви, малко по-далече от мен стойте. Защо? Дали сте заразна? Не, но вие може би сте. Малко по-далече от мен, ако обичате. Сложете маската тогава. Не, няма да сложа маската. Така ли? Малко по-далече от мен стойте. Не ми говорите какво да правя. Напротив, вие в момента ме турмозите. А, добре. То ви лечи. Той умрял, така е. Не, но вашите спонсори са го убили. Убили са го. Може да задържате хората в Русия, но тук не може да задържате никого. Хилядите, които са задържани по протестите, тези. Не, няма да се изтрия видеото, съжалявам. Но вие не сте в състояние да ми казвате какво мога да снимам с телефона си. А вие случайно знаете ли, че ето там е тротуара, а това е към центъра? Не извикайте полиция. Защо не извикате полиция? Добре, чакаме. Нека да изчакаме полицията. Но кога смятате да продължи тази акция? Казвате, че да продължи. Да. А ако се преместите, за да не бъдете на входа на сградата, остане, защото все пак входът е към сградата и охраната отговаря за това място. Ако минете на тротуарното място, там вече няма да имате проблем с охрана. Тук вдигнаха въпроса, че тротуара тук е техен. Докъде спира да е техен и откъде става... Както виждате, ето тук, това, което е ограденото, предполагам, защото е затворено там с бариера, предполагам, че е към информационния център.
Тоест, ако отидете на отсрещния тротуар, вече няма да има проблем. Тоест, тротуара ето там дори не може да се минава, ако те кажат, не може да минавате от там. Ми не става въпрос за може ли не може да заминаване. Сега, това вече е към общината. Аз не съм към общината, не мога да ви дам конкретика, но става въпрос, че има бариера и явно, че паркингът е отдаден за ползване към сградата. Току-що казаха докъде свършва мястото, т.е. от тук зад стълбите трябва да се върши мястото. А господина ще може да дойде, но не съм лично, нали? България, нали? Обаче не, те не имат да се мръдат. Завързане, ще може ли да си извади документа, нали? Не, какво ще виждате?